Сега продължаваме от студиото, както ви обещах, заедно с историка и публицист Иван Тренев. Господин Тренев, прекъснахме малко нашият разговор за брифинга на министър-председателите на Република Северна Македония и Република България, но това бяха важни неща, трябваше да ги чуем, защото и те остават в историята. Но стигнахме до там, че Раковски не е само както сме свикнали да го приемаме като един революционер, той е научен работник, според мен, преди всичко. Той е много повече от научен работник, но позволете ми да кажа някои думи. Ние, българите, ще се оправим само тогава, когато разберем кои сме. Има един надпис на Аполоновия храм в Делфи, днешна Гърция, където пише религиозно-култовия храм, който е древнобългарски, не е гръцки. Пише: познай сам себе си. Когато се познаем сами себе си, тогава можем да се осъзнаем и да вземем нашата българска държава в ръцете си. Това е искал и Раковски. И съветвам всички българи и ви моля, които ме гледат, и тия, които гледат с насмешка, защото има и такива празнодумци. Вземете книгите на Раковски, Българска старина, вземете ключ към българския език и показалец, трите много важни труда на Раковски. Изчетете ги, за да разберете кои сте. Едно пловдивско издателство, го издадохме тези три книги, няма да казвам в ефир. Издадохме ги, миналата година може да се здобият, те не са издавани изобщо от 1940-50 година. Четете ги и ги давайте на децата си да ги четат. Само тогава ще можем да се оправим, а не да се делим, да се плюем кой бил по-учен, кой бил по-знаещ. Колкото до Раковски, това, което той е създал, ние още 1000 години не можем да му се отблагодарим. Защото благодарение на тези трудове, които той е направил, някой от тях дори не ги е издал приживе, не са част от българите, които знаем истината, можем да ги ползваме и да предаваме на другата част, които са жадни. Има толкова много жадни българи за истината, но няма кой да им я даде. И Раковски, тук искам да кажа, е, че първият българин, който превежда Ригведата. Колко? 12 или 14 езика владееш? 10. А, 10. Над 8 писменно и говорим от 10 езика. Сега съм стигнал до 10. Той превежда не само Панчатантрата, същената петокнижието на индусите, която също е древнобългарска, но той превежда първи в Европа, освен Панчатантрата, той превежда Ригведата, един от най-старите свещени текстове, на ведически текстове, които са запазени и до днес на индоевропейските народи. Първи той го въвежда. След това превежда Бхагават Гита, също е един много важен труд, който той успява да въведе в Западна Европа от индусите, които пак са взели тези учения и епоси от древните българи и са ги създали. И затова той посмъртно, и не само за това, е обявен за национален герой на Индия. И кога това ще го публикуват в учебниците по история? Кога децата ще се от първи до четвърти клас в тези прохождащи години, вместо да учат някакви неща, които как е създадено човечеството, един учебник, аз го бях подготвил да го покажа, били създадени от Адам и Ева, пък ромите били създадени от кал. Представяте ли се какви неща говорят и в учебник? Защото когато изпичали като глината, да, калта, така попрекалили малко време. Да им промиват мозък. Да. Защото образование идва от образ, създаден образ, а не на омраза или на нещо добре, друго. Добре, след като ние българите сме в основата на човешката цивилизация, на човешката култура. И това Раковски го доказва. Да, и защо през всичките тези години, даже последните няколко столетия, ние не можем да си намерим верния път? И не можем, защото когато падаме под османско иго 500 години, 500 години, 60 поколения или 50 са избити, изклани, продадени в чужбина. Самия Христофор Колумб свидетелства за няколко българки, които са били на кораба, много красиви. Да. Другата част от българите са женени за османците, техните жени са били на българки.
Даже имаме и няколко османски султани с български произход. Mm-hmm. Поради този факт и след това, поради това, че гърците успяват да получат независимост около 60 години по-рано, това гръцко духовенство, което е влизало в България и на гръцки сме трябвало да, е трябвало ние българите да изповядваме религия и да пишем на гръцки, това ни е повлияло. Повлияло е на, дори на манталитета. Сами Иван Хаджийски пише трудове 40-те години и точно за това говори. Народопсихологията на българите. Но ние имаме този уникален генетичен код българите, само ние българите, този индивидуализъм от една страна ни пречи, от друга страна обаче ни е позволил да оцелеем. И ще оцелеем и ще ви кажа защо. Защото не случайно дойде и тук бившия президент на Индия Рам Натх Ковинд, който каза, беше и с Румен Радев президента, който каза в речта си ракоският национален герой на Индия, и той беше този, който открехна света за нас, защото благодарение на него през 1856-1857 година в Дунавски лебед, който той пише на френски, да, статията и казва Индия била индийска и ще бъде индийска. 100 години преди да се освободи Индия. Викторио Го чете статията и пише писмо до британския премиер. И когато те са връзвали на дулото англичаните, индийците и са ги убивали така, да, зверски, няма такова зверство, както и англичаните са го правили. Спира 57-ма година. Благодарение на Раковски. 24 училища е имало на Раковски, на името на Раковски през 20 век. И до средата на 20 век. На името на Георги Раковски. След 90-та година, след 80-та, тези училища до сега са две. Едно, което е девическото в Делхи, имам адреса и на другото. В Делхи хората, те рисуват Раковски децата. Знаят повече за Раковски, имат фототип, но неговите издания на български, които са залепени в училище за ключ към български език и как са създадени индийската култура. Защо това не се изучава? Питам пак. Тази интелигенция, която сега стои днес колонизирана... Пак ще прекъснем за момент, за да видим какво ще каже президентът на републиката и министър-председателя на Република Северна Македония в едно кратко излъчване, защото това е работна среща и тези кадри, които виждаме, са така наречените протоколни кадри, но виждаме, че започва тази среща. Нека да чуем началото. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми дами и господа, уважаеми представители на македонските и българските медии, радвам се да видя отново в себе. И искам да споделя, че въпреки бурните политически страсти, на които ставахме свидетели през последните месеци, отношенията между нашите две братски страни лежат върху здрав фундамент, който е отвъд всякаква политическа конъюнктура. Това е фундаментът, който е в основата на решението на България да подкрепя безрезервно Македония. Още от признаването на държавността и независимостта на страната, през настояването за превентивния контингент на Организацията на Обединените нации при разпада на бивша Югославия, през оказването на помощ по време на ембаргото, през оказването на военно-техническа помощ по време на граждански конфликт, при катастрофи и природни бедствия. И както и аз, така и всички вие сме убедени, че в името на хората от двете страни на граница, в името на бъдещите поколения, в името на нашето общо европейско бъдеще, ние сме длъжни да развиваме и укрепваме този фундамент. И политическите договорности, които са свързани с началото на преговорите за членство в Европейския съюз, са част от този процес и важна стъпка нататък. И искам да ви уверя, че България ще бъде отново солидарна с братска Македония. И аз се надявам, че срещата ви с българското правителство днес е важна стъпка за постигане на взаимно изгодни решения. Още веднъж искам да ви поздравя с инициативата за посещението в София. Знаете, мой призив
той винаги е стоял отворен, че трябва да има много по-чести срещи и диалог на високо и най-високо политическо ниво за укрепване на доверието, взаимното разбирателство и развитие на нашите добросъседски отношения. Още веднъж добре дошли. Ви благодарам най-първим председателя за гостоприимството тук в София. И сакам да ви се заблагодарам исто така и за помощта, която я добихме от ваша страна, за организиране на овој состанок со председателот на владата на Република Бугарија и со членовите на неговиот кабинет. Ние имавме состанок кој што беше исклучително позитивен. Траеше подолго од тоа што го предвидовме. Меѓутоа, навистина разговаравме за детали. Пред две години поминавме сите држави низ пандемија со корона кризата и тогаш во недостаток на вакцини први си помагаа соседите. Како што и вие кажавте, во услови на природни катастрофи повторно први си помагаат соседи. И дури пред неколку месеци јас бев тука тој кој што му додели награда на еден пожарникар од Бугарија кој што учествуваше во гаснење на пожарите во мојата држава. Денес се наоѓаме пред нов предизвик, тоа е енергетската криза. И врз основа на стручни анализи, експертски анализи, меѓутоа и врз основа на разговори кои што ги имавме со Стопанската комора на Северна Македонија и на членките на нејзиниот управен одбор, изработивме еден план за непречено снабдување со електрична енергија. Бугарија како земја извозник и еден од поголемите производители на електрична енергија е всушност изворот на таа базна енергија на Балканот и затоа имавме состанок на кој што се договоривме со владата на Република Бугарија веднаш во среда да формираме работна група, на која што работна група ќе се разговара за количините на електрична енергија од 1 октомври практично до крајот на зимската сезона, односно грејната сезона 31 март идната година, за техничките детали, за непречениот транспорт на електрична енергија во време кога таа најмногу недостасува и аспектите на цената да бидат договорени согласно со законодавството на Република Бугарија, согласно законодавството на Северна Македонија и согласно со директивите на Европската Унија. Исто така разговаравме и за другите аспекти на енергетското поврзување. Прво, за користење на... И така, това беше началото на разговорите между президента на нашата страна, господин Румен Радев, и министър-председателя на Република Северна Македония, господин Ковачевски. И сега продължаваме с Иван Тренев. Извинявам се, че прекъснахме няколко пъти това интервю. Но това е особено важен момент. Предполагам. Да. И сега да продължим с вашите инициативи за следващите няколко дни. Разбрах, че в Пловдив ще има серия от срещи с вас. Преди да дойда точно пак ми извън на моя издател, той ми каза, че са ни позволили 3 поредни дни, в които заедно с голямата базилика в Пловдив, да направим съвместно концерт през 22, 23 и 24 септември 2022 година от 18:30 часа, вход свободен. Да. Искам да поканя всички българи, които искат и от София, от Пловдив, откъдето могат да дойдат на този рецитал по пиано. Имам възможността да свиря на рояла, на който е свирил Евгений Кисин и други известни виртуозни пианисти от света. Благодаря на фирмата, която предоставя рояла и благодаря и на общината, която е разрешила безвъзмездно да ползваме залата. На тези рецитали, в които ще се чуе Рахманинов, Бетховен и Шопен и други композитори от класическата епоха, и след неокласицизъм 20 век,
класицизъм, романтизъм. Искам да кажа, че ще имаме възможност и да водим беседи между рецитала, свързани с 22 септември, Деня на независимостта. Ще кажем доста интересни факти, които не са известни за независимостта, да. И ще покажем най-голямата библия на Балканите, която беше създадена от господин Николай Тончев в Пловдив, която е първата библия на новобългарски език, благодарение на Славейков. Това е доста интересно, да. Огромна библия, над 30 кг и оригинално писмо на самия доктор Алберт Лон, който участва като протестант и чуждестранен мисионер в България, да създадат и преведат Библията заедно с Славейков. Писмо, което е свързало с тази Библия. Благодаря и на хората, които предоставят писмото, за да може да бъде показано. Така че очаквам да дойдат българите, но искам да кажа, че само 180 места има в залата, така че трябва да дойдат по-отраничко. Второто нещо, което искам да кажа, моля да гледат утре в 21 часа документалния филм за Георги Стойков Раковски. Ние възнамеряваме да направим и втора серия, защото нещата, които имаме да доизкажем и документи да покажем, включително още едно писмо, което да. Намерихме от Джузепе Гарибалди до Георги Стойков Раковски, ще бъде показано в Живот и здраве втората част. Тъй, че продължаваме напред. Искам да благодаря на всички, които ни подкрепят и да изкажа моята не само благодарност, но и възхита от това, че обикновените хора, че и не само помагат. Има хора, които помагат. С това, което направихме филма, с тези средства, мога да кажа, че почти невъзможно да се направи такъв филм. Казвам го. Но успяваме благодарение на общата кауза да на българи и българи. Тези, които раздават средствата на филмовия център, за да могат да... Ами надявам се, да. Би следвало. Да го оценят. И предстои филм за Паисий Хилендарски, Живот и здраве. Добре, това ще говорим, когато вече започне подготовката. Благодаря ви. Аз благодаря. Ще се видим отново, но нека не забравяте, уважаеми зрители, утре вечер само по Евроком. Новият филм за Раковски, за неизвестното от живота на Георги Сава Раковски.